Здравейте и добре дошли в мой YouTube канал. Аз съм Джулс. Днес е събота, 11:30 на обяд и решихме да направим един брънч. Дойдохме в едно заведение, което, доколкото разбрах, е ново по-скоро като име. Но ще ви изпиша някъде на екраните малко по-подробна информация, тъй като сега идваме и още не знам за какво става точно въпрос. Заведението се намира на улица Московска, в центъра на София. И отвън на мен лично ми изглежда доста уютно и приятно, но сега ще влезем вътре да разгледаме, да хапнем. Надявам се да е вкусно. Приключихме с закуската, беше много вкусно. Аз съм ви оставила някакви кадри на това, което ядохме. Наистина беше супер вкусно. Заведението се казва Реклуб и се намира точно на ъгъла на Московска и Раковска. Доколкото разбрах, е най-старата виенска сладкарница в София. Е било преди това, но аз не съм ходила и не знам. Смятам, че интериора вътре си е останал от преди, но беше много, много вкусно, много уютно и много приятно. И сега отиваме в Вила Русича да хапнем по една вкусна тортичка. Си вече от Вила Русиче. За жалост не успях да направя много кадри вътре, тъй като беше пълно с хора. Те отвън има доста приятна градина, пълна с цветя, дървета. Наистина много, много приятно, романтично. И обаче не успях да снимам никакви кадри, тъй като беше пълно с хора и сега не смятам, че е удачно да снимам и други хора. Винаги съм оставала много доволна от самата сладкарничка. Поръчвала съм торта и за вкъщи, много често, също и за Нафариса, първия рожден ден поръчвам там една торта, която я направиха под формата на единичка. Наистина препоръчвам изцяло тази сладкарничка, много е вкусна, винаги нещата, които приготвят, са много пресни и със сигурност има за всеки по нещо, има достатъчно голямо разнообразие, че да може всеки да пробва нещо различно. Така че ако вие също сте любители на сладките изкушения, може да посетите Вила Русиче, със сигурност и на вас ще ви хареса. Сега Марсело, так му даже виждам, че влиза в един месарски магазин, който е точно до Вила Русиче. Искаме да вземем кайма, утре за закуска да си направим принцеси. Ще отидем до Мусю Брикола, ще трябва да вземем едно гардеробче, един пластмасов гардероб, който ние навън за тераса, да може да прибираме играчките на Фарис, тъй като в момента са разпръснати изцяло по цялата тераса и искаме да седат на тераса, така или иначе, да се си за там. След това ще се приберем до вкъщи, нещо ще правим вкъщи и се чудим дали до вечера да излезем на вечеря. Ще видим, ще се чуем с наши приятели, може би ще отидем някъде на вечеря, пак ще ги взема с мен. Надявам се влога да ви е харесал, нещо по-разтоварващо и да ви е интересен. И ще се видим след малко пак. Не знам колко ме виждате, вече е вечерта и сега излизаме да ходим да вечеряме. Минахме през Мусю Бриколаж, взехме гардеробчето, за което ви казвах. Някъде тук по екрана ще изобразя как го направихме, че сигурно един час се занимавахме с това гардеробчето, тъй като Фарис много искаше да ни помага.
Сега спираме да дадем цветя на една приятелка, ще минем до тях да ги дадем и отиваме да вечеряме в един ресторант, мисля, че се казваше Азаро. Но ще питам за всеки случай, ще ви кажа пак, който на мен много-много ми харесва. Особено има там едни маслинки, които ги обожавам. Така че съм щастлива, че ще отидем да вечеряме там. Само искам да ви покажа колко е красив букета. Ето така отдолу, не знам колко ще се види. Има картонена кутийка. И отгоре самите цветя. Много хубав магазин. Намира се на Тодор Каблешков, близо до Бесо. Не знам, там има едно пазарче и правят страхотни цветя. Винаги са много красиви. Ето това са маслините, които казах, че много-много ги обичам. А това е най-хубави зехтин. И това е. Идвате маслинки, хлебче, зехтинче и стига толкова. Да. Утро от следващия ден. Часът е вече към 8. Аз вече си изпих първото кафе за деня. Не първото ми, единственото кафе за деня. Спия само едно кафе сутрин. Много рано сутрин. Преди малко Фари се събуди. Сега ще направим една закуска. Казах ви вчера, че купихме една кайма от един месарски магазин в центъра. И сега сме решили да направим принцеси за закуска. И се надявам поне преди обяд да успеем да излезем някъде на разходка с Фарис. Сега имам една дилема, исках да ви попитам и вас, да ми дадете съвет, тъй като в кухнята ми, в шкафчетата, в които държа боб, леща, ориз, брашно, захар, сол и подобни, е пълен хаос. Бях си купувала преди време, когато се нанесохме в този апартамент, едни бурканчета, сега ще ви ги покажа и тях. Но изобщо не ми харесват шкафовете, как седат с тези бурканчета. И реших, че ще си ги смена всичките с едни от Икея, които по принцип ги бяхме взимали за съхранение на вече сготвена храна в хладилника. Ето това са тези бурканчета от Икея, които взех. И сега съм решила, че всичките неща в шкафа, сега ще ви покажа старите, че всичките бурканчета в шкафа, това са ни старите. Това в случая ми е пудра захар, мисля, че. Да, пудра захар, въпреки че почти не я ползваме тази пудра захар. Това са не старите бурканчета, но тъй като са кръгли и вземат доста повече място и доста по-неподредено изглежда самия шкаф, искам да смена всички с ето такива. Но в случая питането ми към вас е, с едното е по-малко, едното е по-голямо, аз най-вероятно ще взимам само такива, не най-вероятно, ми на 100% ще взимам само такива по-големи. Първоначално, когато ги взехме тези кутии, ги взехме ето с тези капаци, които са дървени. Но, тъй като, както ви казах, ние ги използвахме първоначално само за сготвена храна, която да я съхраняваме в хладилника. И тези капаци се налагаше почти ежедневно да се мият. И от това ежедневно миене може да видите ето тук самия капак, как се спука. Капакът е много хубав, с хубаво пластмасово гумено уплътнение отдолу. Ето тук също може да видите как се е напукал капака. И аз затова реших да смена с тези капаци, с идеята, нали, че тези кутии ще се ползват за храна в хладилника. Но сега ми хрумна, че ще ги използваме за тези шкафове в кухнята. Въпросът ми е, според вас, дали да си взема отново с такива капаци всичките кутии или да ги взема с такива пластмасови, тъй като сега, когато сложа брашно, това брашно няма да се изхъби толкова бързо,
че да се налага този капак да го мия толкова често и да се напукват и новите капаци толкова бързо, колкото тези, или да си остана с тези пластмасовите, да си поръчам от тях. Мисля, че и с тях изглежда доста добре. Не знам. Много се чудя в момента с какви капаци да ги поръчам новите кутии, но като реша, ако някой от вас има някакъв съвет, може да ми го остави долу в коментара. И като поръчам самите капаци, мисля да направя видео как реорганизирах кухнята си, защото има доста неща, които не са ми удобни, не са ми практични, както на мен ми се иска в момента, така че със сигурност ще направя една реорганизация на цялата кухня. Сега бяхме да пазаруваме и не остана време май-май за готвене, тъй като стана 7:30 и затова решихме да дойдем до квартал да ядем и са направили много хубава украса и сега ще ви я снимам да я видите. От понеделник, ден трети от този влог. Вчера съвсем забравих да направя край на влога. От 3 седмици не съм ходила на X-Body, тъй като все някой беше болен, или треньорката ми, или Фарис, или треньорката ми, или Фарис. Постоянно някой беше болен, слава богу. Аз не се разболях поне през това време, въпреки че съм доста податлива и ясна на бързо разболяване. Както и да е, сега отивам на тренировка на X-Body и мисля така да приключа този влог. Ще ви оставя за финал на видеото кадри малко от тренировката ми на X-Body. Аз съм я записвала доста отдавна, бях качила в Instagram, но ще я кача и тук като финал на това видео. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Надявам се такъв тип видеа да ви разтоварва. Ще се радвам да се абонирате за каналът ми, да оставите един лайк и ще се видим съвсем скоро. Чао! When you go to church, when you pay your taxes.